това вече ме приби направо този кадър. Тото е опасно за... Той пък, кой живееш тук? Много хубаво. Виж покрива като се развали, какво става от водата. А тук кладенец има, той е задръстен. Тя нашите са е дали да гледате тая къща, двора. Там нататък нашата къща. Да, тук ягоди съм си брал, грозди има, ние с майка ми го обслужваме пролет. Той е на брата на оня дял ти Георги, тук живееше. И Мончо вика, казал го вземаме да го работим. Направо го свързват с задната нива. Тук кой живееш, бе? Дял ти Манол чудет, макар да карам А категория на Левски. И тук е изостанал. А тук учител. Виолета. Не ги там тракторите оттатък. Ние сме точно срещу тази къща, Виолета. Тя ми беше учителка до трети клас. Улица Никола Петров, партизанин от селото. Оф, моля се, държ го малко. Си парка. То вече стана, няма сняг за шишарки, може да се събират.
Ах!